И така, твой ден продължава. Ще ви пуснем една малка част откъс от интервю на Мариета Николаева с главен комисар Серафимов. ГДБОП предаде на Върховната касационна прокуратура материали по проверка на ПП Еврото преди 2 години, но реакция няма. Това е ключовото, което и колегите в сайта ни са извадили като заглавие на това интервю. Нека да чуем какво още казва главен комисар Серафимов по отношение на работата в ГДБОП. И разбира се, знаете, че имаше и въпроси по отношение на жената, съпругата, последната съпруга на Мартин Божанов, нотариуса, който беше по-късно разстрелян. Тя като назначен служител там, сега по майчинство. През периода февруари-март 2022 година са постъпили общо 5 сигнала. Тези 5 сигнала са постъпили първо в Министерството на вътрешните работи. Тогава министър по това време е господин Бойко Рашков. Той съобщи, че ви е подал сигналите така, тогава. След което тези сигнали са насочени за извършване на проверка в ГДБОП. Сигналите са един сигнал от антикорупционния фонд. 3 сигнала са подадени от Адриана Симеонова, бившата съпруга на Мартин Божанов. И един сигнал има подаден от Евгений Симеонов, настоящ съпруг на госпожа Адриана Симеонова. За какво са тези сигнали? Най-общо казано търговия с влияние, имотни престъпления, престъпления срещу личността, т.е. принуди, заплахи от господин Божанов и от групата, която той ръководил, може би. По време на нашата проверка е установена принуда спрямо съдия Цариградска. Основното престъпно деяние, което сме установили по отношение на господин Божанов, това е така наречените имотни измами. Ние не сме работили по магистрати, тъй като ГДБОП няма право да работи по магистрати. Вие стигнахте ли до магистрати във вашата проверка? Да, стигнахме до имена. Колко имена? Не малко имена, които се споменават. Не малко имена, сведения. Какво значи? Повече от 3 имена. Прокурори и съдии, които се споменават в сведенията, които са дали, както ви казах, подателите на сигналите и разпитаните в тази връзка други лица. Какво се твърди, че тези прокурори и съдии, какво са имали топли отношения с нотариуса, самосъдействали? Добрите познанства на Мартин Божанов с тези лица е подпомагало изхода на делата. От страна на прокуратурата не са ни възлагани допълнителни действия. Получили сме мейлите, в които се съдържа заплаха по отношение на госпожа Цариградска. Ако ви прави впечатление, последните седмици се зачистиха такива заплахи, както към госпожа Мария Габриел, различни министри. И те ли са получили заплахи? Да, множество заплахи са, множество заплахи са отправени към така един голям кръг публично известни лица. Това е от последните, информация. Дни, читано и от последната, последната седмица 2. Считаме, че всички тези сигнали се подават от едно и също лице. Имаме достатъчно предположение кое е това лице. Кое е това лице? Това лице е така наречения с псевдоним Червеният пират. Считаме, че скоро ще бъде открито това лице. Може би пак са споменати 3-4-5 човека, които са в съдебната система, които са в много добри отношения с Петю Петров. На какви нива са те? Ами те са на различни нива, като започнете от районна прокуратура, през градска, дори към специализираната прокуратура, към онзи момент се още съществуваща. Стигате ли и до по-високи нива от редови прокурори? Сега публично известно ни станаха някои снимки за посещението на господин Сарафов в този клуб. Считам, че този клуб е посещан от много хора. Да, замислих се, уважаеми зрители, като са стигнали до имена и са подавали сигнали към прокуратурата и още преди 2 години тук, според това, което чухме и чета на сайта ни. Моя извод е и какво от това? Стои този въпрос и какво от това? Какво правим сега?
Защо стигнахме до тук и какво следва всъщност? За всички комисии и изслушвания, които паралелно се провеждат и в парламента, и в Висшия съдебен съвет. Валя Гигова е тук при мен, адвокат Валя Гигова. Благодаря ви, че сте тук в студиото. Обикновено ви включваме от разстояние и като основно лице и във Висшия адвокатски съвет. И там ще си говорим какво се случва. Но първо искам да ви попитам, какво първото нещо, което си помислихте, когато чухте току-що тези думи? Стигнахме до имена, повече от три при това. И... Като знаят, що не действат. Като знаят, това. Защо като не действат. Знаят, защо не действат. След като са стигнали до конкретни имена и са стигнали до конкретни факти, хубаво, ГДБОП не може да разследва магистратия. Като ГДБОП не може, нали, са подали сигнал към това, който може. И този, който може, след като това се е случило и преди две години, какво е направил за две години? Ами нищо не е направил. Ами като не е направил нищо, очевидно трябва да се предприемат мерки, за да се направи нещо. И очевидно хората, които са обект на самото разследване, няма как да разследват себе си. То така се оказва. Тоест, стигаме до ситуация, ние на няколко пъти коментирахме подобна хипотеза, да не се окаже истина. Разбира се, нищо нямаме потвърдено, нито с разследване, нито през съда, но има опасения вече от различни експерти, които гостуват, че се озовем в ситуация, в която тези, които се търсят, трябва да разследват сами себе си. Значи, няма как да разследваш сам себе си. След като сигналите отиват до разследващите, очевидно, че разследващите трябва да бъдат разследвани. И понеже няма как да го направят сами, ще трябва да има огън, който го разследва. Значи, чуха се най-различни становища, чуха се най-различни мнения и предложения, включително да се разширят правомощията на специалния прокурор, който да разследва освен главния и неговия заместник и останалите лица в прокуратурата или пък включително по ниските и по-високите нива. Госпожа Талева. Така, как да стане тая работа сега, защото тогава ще се постави въпроса, а тия, дето ще разследват прокуратурата, тях пък кой ще ги контролира и разследва. И стигаме до този магьосен кръг, в който всеки разследва или себе си, или подобен на себе си. Очевидно, нещата няма да станат по този начин. Докато не се промени състава на системата, нещата няма да се получат, защото съдебната система е най- уж реформираната и единствената не е формирана. За съжаление, когато се сложи петно върху прокуратура, върху магистратура, върху съд или върху адвокатура, заради дейността на един, двама или трима души, цялата общност попада под негативната оценка, че тая система не става, не работи, тя не е независима, а всъщност в системата съдебната има чудесни съдии. Правосъдието като цяло в България е добро и правораздаването като краен акт обикновено и обичайно справедливо. Но точно заради такива случаи, които ни са разследвани, ни са установени, хвърлени в публичното пространство, разследвани, недоразследвани, аз бих казала въобще не разследвани, очевидно, защото няма резултат. Защото ако си провел разследване, тя да има резултат. Или е виновен някой, или е невинен. Няма как да има едно междинно положение на вечно разследване на нещо без резултат. Как се излиза от този омагьосен кръг? Какви са ни вариантите като правораздавателна система, законодателна такава? Ако трябва да се пипа закона, също вероятно има някакъв вариант. Какво да се направи? Значи със закон ние няма как да създадем морални магистрати. Няма как закона да сложи мяка и която да каже, ей, тези хора да, днес стават морални. Да, в случая говоря за разследването обаче. Трябва да има, аз не съм специалист по наказателно право, но това, което в сравнително правен аспект, нали, като добри практики и примери установено. Значи, проблема с съдебна система, която има и прокуратура, разбира се, която е свързана с зависимости, не е някаква новост. Имали са го италианците. Имали са същия проблем в Англия. Големите реформи в Англия между 86-та да, и 2005-та. Въпросът се решава по няколко възможни начина. Или се създава нарочен, специализиран, абсолютно независим орган, но вътре в системата, който може да разследва система по начин, че тези, които разследват, да не бъдат зависими по никакъв начин от разследваните. Заради структурата на прокуратурата, вие сами разбирате, че тая работа няма как да стане. Защото няма как да разследваш началника си, освен че тя да разследваш себе си. В случая съдия
вече специален прокурор Талева, смятате ли, че може да свърши тази работа? Значи тя сигурно сама по себе си, какъвто и ресурс да й бъде предоставен, тя няма сама нищо да може да свърши. Трябва да има механизми, огромен екип, който да се занимава с това. Сега чувам, нали, видях и вчера, готвим, така мислейки по този въпрос, видях, че на много места, където е възниквал този проблем, се е правил тест за лоялност, тест за коректност, тест за пригодност на магистрати, защото има механизми, които при всички случаи могат да бъдат използвани у нас, да ползваме добрите практики. Вчера излезе информация, че това в момента се прави в Германия, например, по отношение на съдии. Това е направено в Италия преди години при операция «Чисти ръце» по отношение на съдиите следователи. Значи има практики, които показват как може да бъде изчистена системата, защото ние колкото и да променяме законодателна рамка, колкото и да променяме правила, ако хората останат същите, нищо няма да се случи. Защото под маската и прикритието на независимостта се оказа, че никой не е досегаен в тази система и трудно може да бъде наказан. А това са разследващите функции са дадени на прокуратурата. Няма как нито адвокатурата, нито ВСС няма как да замести прокуратурата по отношение на разследването. Ние, адвокатите и ВСС като орган, който се занимава с дисциплинарната отговорност на съдиите и прокурорите, имаме ограничени правомощия да установяваме нарушения, които се свежат до дисциплинарни нарушения. Ама когато е извършено престъпление или се твърди да е извършено такова, единственият, който може да го стои, е прокуратурата. И се оказва, че самата прокуратура в системата, в нейния персонален състав, има данни за извършени престъпления. Как ще извърши прокуратурата разследване на хора, които са вътре в нея? Няма как да се случи. И след всичко това, което направихте като анализ, оптимист ли сте, че ще стигнем до имената и на магистратите, които са участвали в тази мрежа на търговия с влияние, и на политиците, защото се спомена, че има и политици, които са имали своеобразен чадър. Не, че се случва за първи път, защото вие знаете, че в последните години имаше най-различни, така да се каже, афери с конкретни имена. Дали ще е Красо Черния, който кадрува в ВСС, от който пък зависят назначенията. Дали сега имената на, нали, на Пепи Еволто и на Мартин Божанов нотариуса, това са имена, които станаха нарицателни на конкретни казуси. Аз съм оптимист толкова, доколкото за първи път нещата се случват по този публичен начин. До сега всяко едно говорене някак си е приключвало в рамките на конкретен орган, на конкретен случай, няколко оставки преди във ВСС и нещата като започнаха да се случват по обичайния начин. Единствената ми надежда за по-позитивен резултат е, че в момента това става в Народното събрание при едно публично изслушване. И нека да бъда така добри, ако някой е казал А, да каже и Б. И нека някой, който е вътре в системата, да говори, а не когато напусне системата, тогава да започне да говори срещу самата система, какъвто е случая с прокурор Затова. Защото да имат силата и смелостта, която имат Цариградска. Защото тя каза, когато, докато е действащ магистрат, какво се случва с него. Е казала преди 2 години, никой не е чул. И го казва сега, нека да се вземе добрия нейн пример, докато си вътре да говориш. Защото изчистването на система трябва да стане и отвътре. Извинявайте, че се усмихвам, но понеже си припомних, в съзнанието ми изникна изслушването на прокурор Зартова, доскорошен шеф на Софийската районна прокуратура, която аз го наричам намигване по отношение на разследването 8-те джуджета, че било много интересно и имала какво да разкаже по темата. И това щяло да се случи в конкретно производство. Можеше ли госпожа Зартова, изпълняваща длъжността шеф на Софийската районна прокуратура, да свърши нещо по конкретното разследване? Ами могла е, защото е имала инструментариева да го направи. Ама това, че не го е направила, е въпрос на лична съвест и отговорност. И аз затова казвам да говорят и да правят нещата, докато имат механизма да го направят. Защото когато излезеш от системата, е много лесно да критикуваш всяка една система. Най-трудно е да бъдеш вътре, да вземаш верните решения, да действаш по съвест и да прилагаш закон. Преди да влезем в ефир, ви попитах как се чувствате и смятате ли, че имиджа на адвокатурата, на адвокатите като професия е застрашен. Вие ми отговорихте, че този имидж винаги е бил застрашен в подобни ситуации. Да, какво може да прави висшият
адвокатски съвет на практика. Значи, в конкретния случай. Защото излязоха имена на двама адвокати, но стана ясно, че има и давност на практика дисциплинарни някакви наказания, отнемане на права. Кога могат да се случат? Значи адвокатура, и авторитета и достоинството на адвокатурата винаги, и това е същото и за прокуратурата, и за съда, винаги ще бъде застрашен, когато един от нас, няма значение кой, е посочен с пръст, че не спазва закони и не спазва правилата. Защото такъв е характера на правната общност. Всеки един от нас е символ на общността, от която произхожда. И наша задача е да си решим въпроса вътре в адвокатурата. За съжаление, при всички случаи трябва да се промени закон, защото не може с давност от година и половина ние да извършим каквито и да било. Ние, имам предвид компетентните съвети, няма как да извършват проверка за нарушения, извършени преди твърдение да са извършени преди повече от 2 години, защото има давност. Още нещо, трябва да има достатъчно данни за извършените нарушения, защото да не станем и ние като прокуратурата, да се образува дисциплинарно производство и всъщност въз основа на дисциплинарното производство някой да бъде невинен, само защото е изтекла давност или няма достатъчно събрани доказателства за неговото нарушение. Затова всички граждани, всички организации, които установят или твърдят, че има извършени нарушения от адвокати, трябва да се обръщат към адвокатските съвети, за да могат те своевременно да извършват проверка, да изяснат фактите. И ако някой е невинен, да бъде невинен, но ако някой е виновен, да си понесе санкцията на дисциплинарната отговорност. До законодателни промени, които на вас са ви необходими, за да имате... И до активност. Защото не може в публичното пространство да се хвърлят данни и информация, без примерно в адвокатския съвет да е постъпил нито един сигнал. И ако някой е бил застрашен или установил действие на адвокат, което не съответства на правилата на закона и на достоинството на самата професия, е следвало при всички случаи да сезира компетентния адвокатски съвет. Няма как, нали, без да има активност на, така да се каже, потърпевшите, адвокатурата да действа. На финала сме на нашия разговор и поглеждаме към Висшия адвокатски съвет, защото там също в момента има известна динамика и напрежение. Вашата гледна точка по случая, само за нашите зрители да кажа, адвокат Лулчева Ина Лулчева напусна поста заместник шеф на Висшия адвокатски съвет. Ще ви цитирам нещо, което тя каза пред форума. Моделът Гигова, визирайки вас, е модел за овладяване на адвокатурата и за ограничаване на адвокатското самоуправление. Разбира се, че той не се олицетворява и осъществява само от един човек, както влиянието в съдебната система не се свежда до убития Мартин Божанов, обяви Лулчева пред форума. Каква е вашата гледна точка? Какво моята случи? Гледна точка е следната. Аз смятам, че всяка оставка е личен акт. Значи във всяка общност, която, каквато адвокатурата, органите са колективни. Решенията се вземат с мнозинство. Ако някой не е съгласен с мнозинството, гласува против, защото това е въпрос на съвест. Но не може, след като мнозинството е взело решение и е формирало волята на един колективен орган, да излезеш и да кажеш, този орган не работи добре, защото аз не съм съгласен с него. Демократичното общество няма никакъв друг възможен начин да се взимат решения, освен чрез гласуване. Това е същото, като да излязат депутатите и да кажат, бе, аз съм гласувал против този закон, но той не е закон. Или да излезе съдията в състав, който не е бил съгласен с мнозинството от състава, който е взел решение или постановил присъда и да каже, аз не съм съгласен с присъдата и решението, за това той не е присъда и решение. До тук ли спира темата? Не, за значи, вас? За мен темата спира до тук толкова, доколкото трябва да запазим достоинството на адвокатурата в личен план, ако ме питате. Аз съм безкрайно огорчена. Лично съм поканила колегата Лучева за този състав на Висшия адвокатски съвет, отчитайки нейните изключително големи знания и нейния авторитет в адвокатурата. Не знам защо и по какъв повод се случи всичко това. Аз разумно обяснение нямам. Само мога да ви кажа, че мнозинството в този Висш адвокатски съвет, което тя критикува, сме аз, професор Ангел Кориджиев, доцент Синемир Братоев, адвокат Екатерина Михайловска, адвокат Нина Седефова, адвокат Асен Георгиев, адвокат Красимир Недев, и аз мисля, че имената на тези колеги са достатъчно достойни, авторитетни и за достоинството на адвокатурата и за авторитета на нашата професия не бива Висшият адвокатски съвет по никакъв начин, по този начин да бъде окачествяван. И въпреки всичко, и въпреки всички.
Адвокатурата ще продължи да бъде активна. Показахме го и на общото си събрание. Независимо от всичко, ние излязохме с много ясни, точни позиции, какво трябва, какво не трябва и ние какво ще предприемем и какво искаме. Благодаря ви. Времето ни приключи. Благодаря ви, че взехте отношение и по тази тема. Тя ви засяга буквално лично в случая. Ще проследим каква ще бъде динамиката и в адвокатурата на практика и ще видим дали депутатите пък ще се захванат с, според мен, по-ключовия въпрос за законодателните промени, за да може и Висшия адвокатски съвет да извършва своите дейности от гледна точка на санкциониране, когато има защо. И да не е обвързан с такава кратка давност. Адвокатурата е символ на свободата. Тя ще продължи въпреки всичко и всички. Благодаря ви. Адвокат Валя Гигова в ефира на Твой ден. Новините сега, уважаеми зрители.